Отивам в едно Ауди. Влез, събуй си и излез. Добро утро! О, мараба! Сокере студио! Как сме? Шукар, бебетка. Получавам си съобщение тук. От момиче ли? Епа, нема да от някой пръч. Ех, тия момичета ще ме фалират накрая. Тая Скания трябва да работи денонощно. Какво да се прави сега? Кога ще се видиме? Кога ще се видим? Трябва да се видиме, да. Само че тя е много близко. Тия какво светват са тук? Огерена. Чак Огерена. Не, къде ще видят Герена? Нещо за... Нещо похвали се, бе? Какво да се похвалим? Вчера ходих да пиеме бира. И? Отиваме с едно приятелче. Казахме добър вечер. Сняхме, пинахме. В един момент бирата свърши. Станахме и се тръгнахме. Купона свърши. Ма добре, какви са тия глупости? Бати, купона са 6 литра бира. Не се прави така. Абе, какво пили си тук? Не. Бой се. Мене ми дреме, разбираш. Като ме спрат, какво? Изразен си. Ти ще ме пуснат. Много ясно. Пофали се нещо, бе? Май това, бил си на купон, пофали се друго. Купона го помним до 10:30-11 часа след това, бате, пълен булкаш. Като пуснах булкажите, като падна въздуха. Като блокираха тия колела. Ма отгоре на всичко пък... Сега ще ме питаш дали съм карал колата. Не съм. И как се прибра? И спах там, у кухнята. На маст. Там намерих. Или под маст. Ето тия за 6 литра, колко хора сте били? Не бе, тия 6 литра... Те си пиеха водка някакво. Ние бяхме 10 човека, ама тия 6 литра са били само за двамата. Ние бяхме само двамата. И то, моят приятел, изпи 2 чаши само. Топо... какво да се похваля? Хубава компания бехме, бе. Очертава се тук края на седмицата пак да има някакъв запой. Обаче този път аз съм казал, аз взимам алкохол, защото иначе така няма се разбере. Какво отидеме за 2 часа, все едно сме на детски рожден ден. И ми се не става така. Какво пиеш? Какво си ме черпил? Швепс. Какво верно ме черпи Швепс? И какво да черпа? И... Бира нема да черпа. Дай нещо, уиски, домашна ракия за казанчето на чистачките. Ще ти дам ракия за чистачките. Ако искаш ти дигнем капака да помериш. С ракия карам, бе. Да. Не бе, лъжем те. Как ще кажеш ракия, бе? Лусканията съм с ракия. Какво да... Друго какво да кажем, кажи. Не знам. Не знам, аз затова те питам, разкажи нещо. Аз няма какво да се пофаля. Какво? Оня ден се видях с едно страшно девойче. Да се похвалим. Горе-долу мой набор. И се оказва, че се познаваме. Типа да видиш цирк. Тя ме познава и аз се познавам, обаче нали се сещаш, че то не е било от днеска или от вчера. Съм забравил. Като се видехме, ти помниш и това, ти помниш и онова. И накрая ми вика, още ли работиш като шофьор? И аз накрая викам, не бе, като аптекар съм.
Ма вика, още ли караш камион? Викам, как бе? Викам, той мене ме кара. Аз сигурно, че се пенсионирам с този камион. Сканя ти ще е жива ли до тогава? Па трябва да е жива. Нали, че остава в наследство на малки? Нема как. Ще направи. До тогава вече ще се цепи мотора. И си говорихме. Тя вика, бе, още ли се занимаваш там с макети, глупости? И аз викам, и с други неща се занимавам. Може, вика, да ми направиш един макет. И на мене ми става смешно. Викам, можем. След 9 месеца ще получиш много хубав макет. 1:1. Тя седи и се смее. Викам, стига бе, остига. Викам, стига с тия макети. Викам, кога ще се видиме такова? То се видяхме! И почнахме да се видиме. Но най-важното е, че и записах номер. Това е най-важното. Да, защото аз преди се разчитах на паметта. Да бе, аз съм ти го запаметил телефона. Глупости запаметил съм. Аз след 10 минути съм го забравил телефона. И най-важното съм записал как се казва момиче. Защото преди аз обикновено имена не помня. Ни номер, ни имена. Аз на една седа... Бе, човек година и половина ходиме, разбираш. Не е да кажеш 2 месеца. И слънце, душа... Викам сега, как се казва? Ходите година и половина. Човек, аз съм записал слънце в телефона. Къде знам как? Аз забравих. Тя ми каза нещо. Викам сега, ако кажем Мими, а ако не се окаже, че е Мими, викам аз сега, какво правим? И накрая ми стана смешно. Викам, извиняй. Ти беше? Как се казваш? Колко шамара изяде? Не, тя първо ме пита, ти редовен ли си? И аз викам, ти какво очакваш като отговор? И тя вика, ще кажеш, че не си. И викам, тогава като знаеш защо ме питаш. Добре, как си ме записал по телефон? Ме викам Слънце. А тя Радослава. Ме викам, аз мислех Мими да ти кажа. То аз на всички така за Мими. Чу ми е по-лесно. Тя вика, как мога да забравиш имена? Вика, това е толкова грозно. Викам, сега не сме на модно време. Викам, сега какво толкова е станало? Вика, как не забравяш да ходиш да се видиш с приятели да пиеш бира? Викам, това е малко по-различно. Аз със същото момиче, аз забравих да й се обадя. Бехме се разбрали да ходиме на... Да взема от обеляне, къде от някаква нейна приятелка. И забравих. И след 2 дена се сещам. И пак в рамките на седмицата съм... Година и половина. Не запомни името. Да. Да, и в момента пак забрах. Радослава. Какво да направя, са? Абе, да те питам, къде ти е това радарчето, бе? Къде го... У камиона. Ама се сещаш ли ще вече, като го вкараш да го включиш? Да, бе. Помниш ли миналия път, като сме Помни, бе, аз летим, такова това не пищи. Това що е написано, бе? Трябваше да го пусна, бе. Еле! Дай си карам, бате. И зад мен е бела кола. С сини лепенки. Това не съм била, бе. Не е на добре положение. Си карам така леко, не се правя 50 км. Обаче те така сравнително бързо така се залепват зад мене. Пред мене няма никой. Какво се прави?
газ, пета, трета, втора. Да, газ буталата щеха да излезнат през капак. И гледам и те напъват. Първата прека вляво вдесно, вляво вдесно. Тафо едното прес. Иначе щеха да ме спрат. Аз така. Казвал ли съм го този случай с Радослава? Ти много случаи си разправял сега да... Имам един скутер. Ама това беше летото на 44-та. На Сливница. Че са Сливница и Кукуш ли беше? Абе той е много такова. Измислено, теобразно. До бензиностанцията около. И аз се возим. Аз нямам книжка. И аз съм на 17 години. Каква книжка? И возим с мотора. Мотора 100 до 125 кубика. Скутърче. Обаче кавалер, каската сандална не е, нали? И гледам коли няма. И за какво па трябва да спирам на светофара? И куки. И тръгна и ми пускат палката. И аз само така леко намалих и викам, дръж се здраво, няма да спирам. Как ще спирам, бе? Аз колко пъти? Тия кои са? Ако има нещо, казвай. Оф, леле боже. Леле боже. Така, и... Брат, пази се, моля те. Пази се. Това беше жена шофьор, която е взела книжка скоро. Жена шофьор и негър скиор нема. Такова животно нема. Така, и за какво ти говорих? Сега забрих. Та жената ми, така. И бегам с моторчето аз. И така, като се разпище. Ще бегаш от полиция, не знам какво. И почна така нещо и това с моторчето и тя зад мене и щехме да паднем. И аз предпочетох да спрем. И какво? И ми написаха. И па за книжката не ти ли париха проблеми си имаш акта? Те па приеха ми. Що мислиш, че не са ми прави? Аз се качвам на учебната жигула, аз на жигула взех книжка. И инструктора, ти можеш ли да караш? И аз седим му викам, не, викам, сега се качвам за първи път. Бата, като се качих, косите му станаха като нашата. Вика, какво си карал преди? Аз му казах в европейския шампионат картинг, републикански шампион на България. По тренировъчна Лада 1600 с преработен мотор. Неколко пъти в трето за добро поведение, в пето също съм бил. Пак за добро. Значи ние добрите хора... Добро поведение. Значи за добро поведение. Ама не. И в първо съм бил. Аз съм бил в девето и... Девето е на Люлин. Да. Виж как ги знам. Ма там е хубаво. Там е с дограма хубаво. Аз кога ходих, не знам дали беше хубаво. Къде мислиш тази работа? Аз знаеш от кога не съм ходил? Кога? Преди 2 месеца. Знаеш ли кога? Какво? Нищо. Добре, виж какво трябва да правим бизнес с теб. Какъв? Трябва да вземе пари от жена. Значи, как се взимат пари от жена? Това е жена да ти плати, да ти даде пари. Леле, това не е абсурд. Колко ти са, бе? Еди нагази се без пет ме дописе.
тия спът тук, ние се смееме. Да. Знаеш ли... Овраци как викат, като имаш два белота, на всичко кос. Не мога да играем карти. Виж ли я разбереш? Кажеш? Двама брадати дедова и 4 боски. Искам ти кажа нещо под секрет. Тия ксенони, къде ми бият очите, направо ти казвам... Еми дай да спираме, защото не мога да ги качиме. Той тъп V-Box вече не иска и кача една 20 минути. На колко минути? 16 вече. Еми дай още малко. Или спри го и направи още един. После. След малко пак. Добре. Бал.